Здравейте, приятели! Отдавна не сме се свързвали. Поздрави на всички! Включвам се днес, няколко дни преди лятното слънцестоене, с прекрасна новина. Очаква се да слезе безпрецедентна вълна от светлина, любов и хармония. Огромна, висока вълна, която ще донесе нова времева линия на просперитет, на благополучие, на изобилие. Както за всеки един от нас, така и на колективно ниво. Каня всеки един от вас на 21 юни, неделя, деня на лятното слънцестоене, да остане в покой, в хармония. Дали вътре, дали навън, сред природата. И да приеме тези нови светлинни кодове, да ги закотви в прекрасното си тяло, да ги покани в човешкия си живот. А нашата група ще работи за доброто на цяла България. Очаквайте включване от мястото на събитието. Целувки, поздрави и съвсем до скоро!